Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Pro Gaming PvP и тук с мен са Божо16 и Electrokiller. Здравейте, аз съм Subscribe-вайте за да Assassin BG! Така, днеска ще правим малко PvP. Гледа го е мистер Бадит са кефи тук копа. Ама той тук ли? Не му казвайте, че съм тук, че малко ще му понамрази. Добре. Момчета, ще ми дадете ли малко храна, бе? Така, чакай. Ще ти дам, чакай. Окей. Отивам до Взимам, спауна, че имам два ключа да ги отворя. Краде. Ще видя колко не е в тела за един SMS. Хубаво чак. Така. Някой едно в едно. What the fuck? Отворих крейт. Това е лаги ли ти, бе? На мен ми Отваряме лаги крейт. каплетил. Момчета, на какъв номер трябва да прати SMS? Паднаме за Kid VIP. После ще ти кажа не в клипа, бе. Отвори ми крейта, бе. Добре, отвори ми крейта. Добре, първото ми се падна Kid VIP. А второто желязни блокчета и 8 желязни блокчета. Добре, както идеш, ще ги преработа. И от тях събрах 72 еран. На кой номер Божо! трябва да прати SMS? Боже 16, искаш да ядеш бой после? Хора, нищо от един град. Да, след малко ще я до тях и ще го прибия. Ако продължава да пиши на мистер Бандит. Мистер Бадит при мене. Мистер Бадит при мене, ти къде си? До тебе? Мистер Бадит е при тебе. Зад тебе, ето го. Изчезна. Добре, аз отивам в хомето, ако искаш да тъпа. Това е първо. Чакай. Вау! Бати човек, колкото пъти влеза в този сървър, толкова пъти... What the? Даниеле! Имам два голос ключа. Аз не съм адата. What? Лайка съм. What the? Да, лагва ми нещо чънка. Тук са си. Айде лягаме да спим, че стана вече. Чай МСГ, Тихомир иска. Тихомир иска един стак айран за 4К. За кой не му дам? Аз сега се взех от... Получих ротен флеш от това крейто. Тъпа, аз Електрокилър да ти дам брони и школа за ПВП. Да. Я мадни, бе. 8 диамантени блока, момчета. Хора, ако мислите, че съм хака, аз не съм хака. Аз съм ранг, премиум. Имам право на флай. Чакайте, тоя не го бийте. То го знам. Давай 4К. То ще степизира. Виж, кой мълчи, бе? Аре, давай, бе! Момчета, Добре, на кой номер трябва да пратя SMS? хора, ще спра клипа, докато започнем PvP-то. Тъй, спрях клипа на На пауза. кой номер трябва да пратя SMS? Парво. Първо айрана. Аре бе, Електрокилър, тъпа аз да ти Защото дам може да се брони. продават неща, бе. Тъпа аз да ти дам брони. Нали шамадниш ли? Да.
Електрокюър, да се последно правят ще се диаманти, телепортираш ли? Ари бе, електрокюър, последен шанс, телепортираш ли се? Тук, Напиши PR0 и натисни Tab. тук, на кой? ТПА Хере просто приеми. Петрото, аз съм много да басти на нула, ще много тъпо. Аре бе, Адима. Абе, човек, не мога да приема. Тъпа Мачиш ли бе? Пише ми, че не е... Два пъти Ц ли написа? Да, обаче пише, че не е позволено. Тъпа са бе, човек. Добре, изчакай на LARP PvP. На LARP PvP ли? Да, ще ходим да се бием. Добре. Шока съм и искам да продам някои неща. После ще си продаваш нещата. Не си на RPP. То си флайка, бате. Това си си флайка. Хора, аз съм на PvP-то и си флайкам. Електрокилър, виж нагоре. Чай малко. Нагоре. Той взех си Нагоре! 5 ега, 8 перли, 5 годени и храна. Добре, LARP, PvP. Не, Вали, има тук право на флай, аз се флайвам, виж. Да, са сейф флай. Аз съм по-битно Ама елате момчета. LARP FPS обаче, защото тук малко ми лаги от този дъжд. Тук поне има Човек светло. на лаф ППС-то ми се вдига FPS-а, гледай човек, и защо ми лаги. Добре хора, тук сме, връщахме се. Електрокюър, казах ти да се телепортираш, маняк. Чай малко, човек. Просто напиши ларп. Или ела на LARP FPS. Аз забравих си взела бутуш и отивам до холма. Аз забравя да си направя броньо. Аз имам брони да ти дам. Вали спри клипа. Какво? Има в друг сървър, защото точно много лаги тук е. Абе, електрокюър, ари бе, нямам цял ден да те чакам. Еми, друг човек, сървър. вие започвайте без мене. А то няма никой тук, бе. Човек, мене ми лаги. Как ми се спря? Не мога да дойде на LARP FPS. Човек, на мене ми лаги, много ми лаги от този дъжд, бе. Добре, ела едно от PvP с тебе и ще почна да ти върна айтемите поне за клипа. Добре. 3. Мене ще ми лаги, човек. Няма нищо, той на мен ми лаги. Добре, пускам. Хора, върнахме се, електрокюър му спря нета и понеже не намерихме никой друг, ще играе едно в едно с Божо. Готов ли си, Божо? Че да имаме поки. Аз нямаме поки. Хит. И си, я да видим. Хит. Добре, ето ела, мятам ти две. Ти не си вземаш китове, ти да ми мързелуваш, мързел. Скачам ти. Че е малко. Имаш 5 секунди, 5, 4, 3, 2, 1. Кой ме бил, С Ендер перла. Бати лага, човек. Вау! Мене ми лаги. Личи си, знаеш как забиваш на едно място. Вау! Килнах ли те? Хайка ти бата. Айде, дей, че трябва да слагам сега цензура. Добре хора, това ще бъде за този клип. Отивам само да си сложа главата в холма. И О, май. кажете на Божо в коментарите да ни псува, защото сега заради него
Трябва да търся как се слагаха цензури, защото не знам. И това ще е за този клип. Чао!